Емил Заеков и Стоян Стоянов. Претендентите за първото място. Емил Заеков, на вашето внимание, и Стоян Стоянов. На вашето внимание, близо един тон. Конят много добре знае какво още му се трябва да тегне. Един тон и 100 кг. Миле, дай го по-надолу тук, ръцата, бе. Още по-надолу ти се качи. Е, поки, оставите коня да отдъхне, на старт да се яви вторият участник в прекия двобой. Още веднъж на вниманието на съдийската комисия. Нека да оставим този кон да отдъхне 5 минути. През това време за впряг да се представи вторият участник в прекия двобой за определение на първо и второ място. Моля на вниманието на съдиите по терен и на стартовата линия. Най-сетне се случи. Може избори. Нямате право на удара върху животното. Двама водачи на терен. И сега важното е да видим дали целият този спектакъл, който се разигра, си заслужаваше усилията. Съблюдава от съдия по терен. Колко време остава на участника? 15 секунди имате на разположение, момчета. Тоест 30, извинете. По-малко от 20
секунди. Десет секунди. Ай! Ай, ай, пет, четири, три, две, едно. Финал! Благодаря ви! Моля да замерим разстоянието. 22 метра! 22 метра е резултата на това дълго впрягане. С абсолютни възгласи посрещаме всеки един метър до финала. На категоричният победител в тази категория и все пак контролното време позволява. И чакаме какво ще направи! Уважаеми зрители, сега е времето да подкрепиме поредният участник, вероятен победител в тази втора категория с аплодисменти! Все още има време, така че да преодолее цялото трасе от 30 метра. Айпа!